си 12 милиона документи са проверени. Ние продължаваме разговора в студиото с Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Добро утро. Добро утро. Имаме вече яснота за едното име. Вчера вечерта Атанас Чобанов, който е българският партньор в разследването от страна на БРДБГ в предаването Денят с Веселин Дремджиев, разкри името на Делян Пеевски. Да. Какво можем да очакваме от тук нататък като реакции? Делян Пеевски е един от санкционираните и по закона Магницки. Ами, в смисъл, това, което вероятно се появи от това разследване с Pandora Papers, е, може би, данни, които ще позволят да се разширят санкциите при по закона Магницки. Вероятно фирми, които са свързани през тези офшорни сметки. Но нека да видим какво ще се появи, нали, смисъл. Ние само знаеме за това, тези двама български политика и 200 други българи. Нали, като цяло всички тези изтичания на информация или, така да ги наречеме, вълни от анализ, така, показаха много и различни световни политици, но имаше и така и български имена. Малко, нали, до сега имаше при предишните, ако си спомняте, Panama Papers, Paradise Papers. При Panama Papers имаше интересни имена, юристи, Васил Бошков беше един от понадите, фамилия Баневи. Да, имаше дори министър бивш, ако си спомняте, Петър Петров. Имаше... Повлия ли по някакъв начин на техния бизнес, на тяхната работа? И ако съдим и видим така хронологично какво се е случило, можем ли да кажем, че това е ефект и резултат от разкритията на Panama Papers? Аз не мисля, че имаше някакви последици в България Panama Papers. Може би с едно изключение. Билян Балев, не съм сигурен, че не бе освободен от примерно борд на някаква държавна банка, беше примерно, не бъркам. Но да не така по памет говорят. Това, което беше, ако си спомняте така реакцията, имаше така известни олигарси, да ги наречем нашия етикет. Реакцията беше, да, аз регистрирах това дружество, смятах, че мога да го използвам, не го използвах, ето вижте, то не е имало някаква дейност, имаше други така неизвестни имена, специално за широката публика, които се оказаха, че предпочитат да извършат операциите си през офшорни зони. Сега тук трябва да направим няколко такива уточнения, че има различни типове операции през офшорни зони. Значи имате така класически криминални пари, да ги наречем, които са получени от криминален бизнес, които през офшорни зони влизат в легалната икономика. Имате такива, които укриват данъци. Тук чуваме при новите разследвания за известни политици. И имате такива, които приемат, че са напълно легални и се търси избягване на публичност. Така че трябва да правим разлика къде имаме възможност да се преследват тези. Атанас Чобанов коментира вчерашния ден, че сега ще се наложи Пеевски да бъде проверен от Комисията за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобито имущество, защото е подал невярна информация в декларацията си. Това ли следва от тук? Да, това вероятно ще е първото. Вероятно НАП ще трябва да види тези сделки, които са извършени, какви данъци са платени, избегнати ли са данъци. И съответно да се види дали има престъпление или може да се повдигнат обвинения за това. Така че ще видиме какво ще се случи. Обикновено сме скептични за подобни разследвания, но нали, нека да видим. Може би сега ще имаме нови възможности. Какъв очаквате да е мащаба на злоупотребите, които евентуално биха могли да бъдат доказани от местните тук органи и институции? И имате ли подозрение пък кое ще е другото име на биш политик? Така беше информацията в началото. Значи това биш политик е много, как кажем, широк етикет. Защото този биш политик може да има много сериозно влияние в настоящето, нали? Защото мисля, че беше дефиницията биш политик, в която чух е, че няма в момента позиции, публични позиции. Но много влиятелни политици в момента нямат публични позиции, включително и от новите политически формации. Но аз си мисля, че по-скоро няма да е някакво разтърсващо име.
или да видим, да не сбъркаме. Това, което ми направи впечатление, че данните са на Pandora Papers са между 90-та и 2020-та година основните. Вероятно има и малък процент по-нови. Да видим какво точно ще излезе. Като цяло, като че ли така българските офшорни, така да ги наречем, компании, които използват офшорни сметки, малко по-други зони си предпочитат, като Кипър, като Дубай стана така, макар че това не е точно офшорна зона. Да видим и най-вече да видим какво ще направят институции, защото до момента нали, имаше различни изтичания, примерно швейцарски, лихтенщайнски и така нататък. Появяваха се български имена, но не следваше нищо след това. И още едно име, само че то не е българско, но пък се оказа тясно свързано с България. Да. Става въпрос за сръбския министър на финансите, бивш кмет на Белград в периода 2014-2018 година. Асениша Мали, отново по данните на Pandora Papers, става ясно, че той е бил собственик на 24 луксозни апартамента по българското Черноморие. Да, това е един от интересните случаи, които така са, би трябвало да следим, защото така първо е свързано с България, второ е интересно, че така балкански тип политика, нали, ще видим Вучич какво ще направи с този финансов министър, нали, близък съветник, както знаем. И другия така интересен случай за мен е Бабиш. Защото нали, едно е да имате Азербайджан или Русия. Друго да имате ни все пак държави, в които имате реално... Че е Европейския съюз. Да, и имате... И Сърбия все пак имате реален демократичен процес. Хората гласуват, избират. Реално. Нали? Това не е Русия или Турция. А достоверни ли са въобще данните от подобен тип разследвания? Можем ли да ги вземем за чиста монета, господин? Ами, до сега не съм виждал някакви оспорвания на данните. Обикновено това са документи, които са проверими, електронни снимки, кореспонденции, видях. Снимки, да. До сега не е имало случай, който да се стигне до някакви такива процедури, защото между другото в Западна Европа и в Съединените щати има значими средства, които са събрани преди всичко при нарушение на данъчните законодателства. Примерно в Съединените щати над 1,2 милиарда са събрани. В Англия ми се струва, че бяха към 300 милион. В Дания, Германия, нали, имате страните, данъчните администрации, където си търсят парите след излизане на такива данни, има събрани. Но не съм чул нали, да има присъдебни спорове нали, по тези санкции, да има оспорване на верността на документите. Колко време според вас ще отнеме на българските власти да излязат с официална информация по тези данни? Ами, зависи какви са данните. Трябва да видим. Значи, нали, един от големите проблеми на тези огромно количество документи е, че някой трябва да ги чете. В момента на това, което се прави, са обикновено селектирани четения, които са в резултат на някакви търсения с някакви алгоритми, на ключови думи, имена и така нататък. И вие след като намерите тези документи, които търсите, тогава и ги четете и търсите смисъл. Но си представете, говорим за 3 терабайта. И това е... Човек може да се отдави вътре. Тук говорим да, за стотици журналисти, но дори те години трябва да ги четат. Така че въпрос е екипа, който може да разгледа, проследи тези документи, какво ще намери, направи и какво ще предаде. Благодарим ви. Продължаваме да следим този казус, в който вече очакваме има и българска следа. Очакваме второто име. Да. Ние продължаваме с тази сутрин, но само след няколко минути прекъсване.